Хора, време е да ви го кажа. Това е най-добрата количка за 2026. Представям ви Movo Quick 5. Това е защото тя е функционална, практична и красива. Само виж как се спасяваш от жегите. Голям удължаващ се SENIX 50 фактор UV защита и 3D система за проветрение на коша. Докато повечето колички разчитат само на задните отвори за проветрение, тук получавате и допълнителна вентилация при крачетата. А за още повече сянка и проветрение, в комплекта е включена и допълнителна тента. Какво друго му трябва на едно бебе? Удобна количка и щастливо детство. И точно тук идва една от любимите ми функции – вградените адаптери. С едно движение регулираш височината на коша в 3 позиции и вече виждаш бебето много по-лесно. Една ръка е напълно достатъчна да свалиш коша, а с другата да сгънеш рамата. Но знаеш ли защо е любима на всички? Мами, тя ходи сама. Тя ходи сама. Тя ходи сама. Лекота, която се усеща още от първата разходка и няма терен, който да й се опре. Защото голямото достоинство на Movo 5 е окачването. Павета, бордюри или горски алеи, адаптивните амортисьори поемат неравностите и возенето остава изключително меко. А багажникът издържа цели 10 кг и се питаш дали ще ти бъде удобна на седалка. Само гледай! Всеки детайл е помислен. Удължаваш се сенник, напълно легнало положение, както и 2 зони за проветрение, за максимален комфорт по време на летните разходки. Седалката се адаптира към растежа на детето, а височината й лесно се регулира, за да ти бъде удобно при всяка разходка. О, да! Movo 5 е готова и за зимата. Топлото покривало за седалката осигурява допълнителен комфорт и защита в студените дни. А знаеш ли, че не е нужно да сваляш седалката? Рамата се сгъва заедно с нея, независимо дали е с лице към теб или по посока на движението. Толкова е компактна, че спокойно ще намери място във всеки багажник. Разгледай я на сайта ни moebebe.com или ела в магазинът ни в Младост.